Какво? Ние ще спрем на следващата бензиностанция. Аз не знам къде сте спряли, защото тук са две една до друга. На следващата, на третата ще спрем да заредя. Спрели се да се Третия ден от нашето турско пътешествие тръгваме посока Анкара. Ще се отбием да видим соленото езеро Тузгиол, а вечерта смятаме да пием бира в Кападокия. Поне такъв е планът за деня, стига нещо да не се обърка. До Анкара имаме около 200 км прав път без почти никакви завои. Караш километри наред и нищо не се променя. Тъпня. Окей. Карта. Kartı içeride. Inside. Добре. Number 5. Number 5. Окей. Може да се 240 км. Тук на другата почивка ще зареждам. Не ви много бързо, за смисъл, не беше пълен мотора, като зареждахте, не се Това беше почти пълно. Аз заредих 10 литра, значи съм имал още 5. Можеше да изкара и до Анкара. С 100 км няма да Аз стигне. да кажеш, тук е рамка. С 140 нямаше да изкара 100 км. Спри на първия Шел, който видиш, там сме. Шел бензиностанция. Първия Шел, който видиш, спираш. Айде. Точно когато си мислим, че денят ще мине без изненади, полицейска проверка. Полицаят или по-точно полицайката, една усмихната, закачлива, видимо впечатлена от моторите, оглежда ги, задава въпроси, но
глобата не ни се размина. 2000 лири за превишаване на скоростта с около 30 км. Спряха ни с 110 на ограничение 80. Както и да е, продължаваме напред към Тузгел. Наближаваме Анкара и от Национала, който впрочем е по-голям от нашата магистрала, се качваме на автобана. Автобан в буквалния смисъл на думата. 5 ленти и няма кой да те напсува. Това е езерото Тузгьол. Превод просто соленото езеро. Намира се в централната част на Надолското плато, между Анкара, Аксарай и Коня, и е второто по големина езеро в Турция след езерото Ван. От Тузгьол идва около 70% от солта, която се консумира в Турция. Езерото е плитко, дълбочината му е едва 1,2 м, но за сметка на това е огромно. През пролета и зимата площта му достига над 2000 квадратни километра, а през лятото с част от водата пресъхва и остава само солта. По това време на годината обаче гледката не е от най-впечатляващите. Няма онези безкрайни бели равнини, които човек е виждал по снимките, солта е на петна, водата е малко и усещането не е същото, което сме гледали по клипове и по видеа. Въпреки това спираме, разглеждаме езерото такова каквото е и продължаваме напред към Кападокия. Тя бит са по-луди от другите май. Нали ти водиш,
тук да видим, бе. Искате ли тук да видим? Нека да питам за цената. Искате ли да питаме тук? Това сняг ли беше? Това сняг ли беше? Повече зимата няма да идва в Турция. У нас сол ли беше ли сняг? Сняг ли беше? Не, и вие ли не го видяхте? Имаше много сняг. Ние цената нещо повече сол или сняг има от Или някаква... Искам да стана, да питаме. Стигнахме за... Тук е неудобно място, аз за това спрях. Да не знам колко метри има. Ще се питаме. И лампите. Искам да сваля каската, че ме заболяха ушите. Аз съм бръснах. Колко километра минахме, бе? 400 Или 530 или 430. 470 някакво. 500. Няма бе, 350 км до Гюла и 170 до тук са 520. А сега ти кажем или 530 или 430 трябва сме, нали по сметка? В Кападокия пристигнахме по тъмно и честно казано изобщо не разбрахме къде сме дошли. Тесните улички и силуетите на скалите на сутринта изглеждаха съвсем различно. Като излезнахме навън, гледката ни изненада напълно. Скалите, които с нощи не забелязвахме, сега се разкриват навсякъде около нас. Районът около Гюреме днес е част от световното културно наследство на ЮНЕСКО. Освен с историята си, мястото е известно и с полетите на балони, които се издигат рано сутрин и разкриват целия пейзаж от въздуха. Гледаме балоните как се издигат над скалите и вече разбираме защо толкова хора идват точно тук. Кападокия не се разкрива веднага. Трябва и малко време. Но когато го направи, гледката сама говори за себе си. Беше нещо с динозавър. Станимире, Бейш хир. бига ти десния мигач. Чакай да избутам това. Какво пише беше? Бейш се хир, да. Става това? Да. Ей, секер. Прямо. Не знаеш как се първам Ами натиснах бипката без да искам. Видя от коли, Знаеш как О, бипката това стана много караш? тежко. Това Станимир цяла вчера цял ден. Стига. За красци. Бейш хир. Не Канада. Не БС, бе. БИ, като Б, с Y.
След уникалните гледки и страхотно впечатление от Кападокия е време да продължим пътешествието. Напускаме Гьореме и се отправяме към следващата ни цел Памуккале. Но преди това ни предстои още един дълъг ден на пътя. Ще преминем през вътрешността на Турция и ще нощуваме в Бейшехир, град край едно от най-големите сладководни езера в страната. Пътят продължава, а с него и нашата история.